При Адриан Калчев за нещо изключително любопитно покрай 10 ноември, подходящ момент, в който в Националния политехнически музей ще изложат едни предмети. За част от нашите зрители няма да има нищо необичайно и ще са ги виждали всички тия неща в бита си по времето на социализма. За други обаче, то е интересно и те да се наблюдават отстрани, да са част от тая инсталация, с каква по чуда откриват, че е имало ВЕФ, пишеща машина, телефон с шайба. Е така. Дидо, ти си на линия. Кажи, виждал ли си телефон с шайба? Виждал съм телефон с шайба, да. Здравейте и добро утро на зрителите. В момента се намирам, както разбрахте, в Националния политехнически музей, като ще представим пътуващата изложба техниката около нас по времето на националната власт, на народната власт. И специален акцент тук ще се направи на първия компютър български, който е направен от професор Иван Марангозов. Но сега сме в секция битовизъм, където ще говорим с Мадлен Янева, която ще ни разкаже малко повече за самата изложба. Добро утро! Разкажете ни малко какво всъщност може да очакват хората да видят тук. Здравейте! Изложбата техниката около нас по времето на народната власт е създадена по идея, може да се каже, на самата публика. Много от нашите посетители ни питаха защо всъщност техниката, която представяте в предишна много успешна пътуваща изложба, свършва до средата на 50-те години. И всъщност оттам дойде идеята. Може ли да ни разкажете малко за това, тази бутилка, как се нарича, какво всъщност се прави с нея, тъй като аз не съм виждал такава, която в момента оператора показва. Бутилката, която вие не сте виждали, всъщност е сифон за газирана вода. Това е апарат, чрез който с едни специални патрончета, там, това устройство, което е сложено, се зарежда с въглероден двуокис, водата се газира и така можеш да си направиш домашна лимонада от най-различни плодове, малинов сок, ягода. Може да се каже, че така във Фейсбук, нашата страничка, посетителите на страничката казаха, че все още ползват някои от тези сифони. Сифона постъпи като дарение от госпожа Найденова, която за нея е емоционален спомен, тъй като е от първото пътуване до бившия Съветски съюз. Голяма част от предметите, които постъпиха в тази експозиция, са точно благодарение на дарители, които ни ги предоставиха. Само искам да попитам, да, това тук всъщност какво трябва да репрезентира? Това масажор ли е? Не се заблуждавайте от надписа. Това е комплект за козметичен масаж на лице, тяло. Дори в онези години, колкото и да са били работнички, селскостопански и труженички, жените са обичали да изглеждат добре, въпреки че не са имали кой знае колко голяма възможност. Тук сме показали едно издание на списание Бурда. Това е списание от бившата Германска демократична република, което доста липсваше на пазара и трябваше да имаш връзки, за да се снабдиш с него. Честно си признавам, че моята сватбена рокля беше ушита точно по модел на списание Бурда. Сега не е така, но преди беше така. Каква всъщност е цялата идея на изложбата? Какво искаме да покажем и какво искаме да постигнем у хората? Това е едно емоционално връщане назад във времето. За този период след 44-та година до промените на 10 ноември все още ние нямаме еднозначна оценка. Знаете, че мненията са полярни от едната крайност до другата крайност. Но всъщност живота си е продължавал такъв какъвто е, заедно с техниката, която ни е заобикаляла, защото това е време, когато не е имало кой знае какви неща в нашите домове, но и също време, в което България изпраща космонавт в космоса. Ние сме една космическа държава, правиме космически храни, така че ето нещата такива каквито са. Без да имаме претенции за някаква оценка. Било политическа, било някаква друга. Може ли да ни разкажете сега за тези предмети, които виждаме? Може би някои хора, така по-млади като мен, не са виждали някой от тях. Например, този предмет, това чушкопек ли е? Точно така. Това е едно от изобретенията, които може да се каже, че влизаме в топ 10. Българския чушкопек. Това е един по-стар модел. Чушкопеците и в момента
могат да се намерят във всяка българска кухня. Така че това е един по-стар модел. Може би това, което не сте виждали, е, че едно време опаковките на прясното мляко бяха в ей такива пластмасови пликчета и съответно се варяха в специален удар, уред, млековарка. Млековарката, когато млекото е готово, започва така да пищи, че всички съседи вече знаят, че млякото е сварено. Виждаме също, че са показани униформи, които са използвани от учениците едно време. Вие, предполагам, също сте ползвали една от тях. Ами, ползвала съм всичките. От униформата за детската градина, тази оранжевката, минала съм през чевдарската организация и съответно през пионерската организация, тъй че да. Тук виждам и един видео, как се нарича, видеокасети, където се използваха. Това също и аз изпомням, че съм имал такова нещо, но сигурен съм, че вече не се използва никъде. Ами и така е, не се използва, защото вече всеки разполага с такава техника, че видеото остана назад в миналото. Тук виждаме също има радия, фотоапарати. Това тук не съм сигурен. Това предполагам, че не знаете какво е. Казва се радиоточка. Радиоточката е един апарат, който доста прилича на радио, но всъщност има само едно копче, което може да се пуска и да се спира. Това е местно радио. Примерно в нашия музей, си го представете, се слага такава радиоточка и излъчват най-различни съобщения през нея. Добре, всъщност изложбата отваря днес в 11 часа. Да, след 11 часа. Всеки, който иска, може да я посети. Разбира се, при спазване на всички мерки, свързани с пандемията. Като за финал, тук може да видите и макет на българския транспорт, който е бил автобуси, тролейбуси, чавдар, които ще може да видите естествено тук. Както разбрахте, отваря днес след 11 часа. Това е пътуваща изложба, която ще пътува из цялата страна и ще може да разберете повече. А събота ще бъде обърнато специално внимание и за първия компютър на Иван Марангозов. Дидо, колегите питат колко струва входа, защото абсолютно се вдъхновиха, че... Колко струва входа, питат от студиото? За ученици и за пенсионери е 2 лева, а иначе е 10 лева за възрастни граждани. От новите. Уважаеми зрители, разбрахте вече. Да. От новите, да. Благодарим ти много. Тая точка, радиоточката, съм е виждал и във вариант, в който я слагат така, че да го нямаш тепселчето, а да е нон-стоп включено. Да. Не можеш да я намалиш. Трябва да слушаш. Абсолютно. Не е като сега да можеш да се смениш предаването. След малко продължаваме. Да. До след малко.